Така, здравейте хора, днес както виждате играем Take It Let's Play. Нека да почваме, защото нямам търпение за тази поредичка. Да, имам Take It. Ако се чудите как лесно става, трябва Take It Launcher, който аз имам. Не се пукам да ама, имам си го. Понякога много мразя в тия версии, така ги мразя, защото вижте, не може като държа бутона не става да се слагат, нали, както в тия 1.8 новите версии, 1.9 вече. Тоест, да. Между другото хора ще има 1.10 версии на Snapshot. Ама ще направя ревю какво има в най-новата версия Snapshot. Да. Там други като неща, като да кажем какво ново мобове, такива неща, защото наистина има доста нови мобове и може да остане, ама има, което много ме радва. Вече може да спамваме много неща, които в предишния Майнкрафт ги нямаш, т.е. в тия по-старите версии го нямаш, което е много хубаво и по Майнкрафт като се повече и все повече става интересно. Сега, нека да започваме да се стече нещо. После ще говорим за тия неща. Така. Да съберем малко камък. Аз между другото на кое ниво съм? Да, между другото, теките е на 1.5 и съм на 56-то ниво. Добре. Между другото не знаех, че теките на тази стара версия, но аз мисля, че имаме 5 нещо, ама вот. Сета хора. Намерихме копарор. Обаче стонкирка се копай, защото това да не го махна, да не пречи. Така. Сега. Стига толкова камък. Ако не трябва, ще знаем, че тук има много камък. То май навънка е вечер ли? Знам, между другото имам Optifine Control. Така. Кирка, меч, чакайте. Добре, така ще направим нещото така. Така. Много е досадно понякога, защото вижте. Много е досадно наистина. Така, сега тук поставяме. И дърво ще ни трябва между другото. Аз нямам никаква храна, нещо ще направя печка, ама нищо. Може да си направим чаркол, ама не трябва. Аз полага чаркол. До някъде ми звучи безсмислен. Обаче наистина си има смисъл, защото това е умно, защото като не можеш да намериш кол, имаш чаркол, който е издръжлив като... Не е толкова издръжлив като съм всякол, но поне и помага там. Може да се направиш точови и може да си... И може да си таковаш... Да печеш по-лесно. А пък без точно, иначе трябва специфично да вай да ги слагаш. Те нищо не става почти. И да, аз сега дълго минута, между другото да изкопавам някакъв копър, който е там. Ето го. Така, копърът е доста мощен, защото той може да се прави много неща с него.
Мисля, че е такова нещо. Мисля, че има доста полезни неща, които могат да се направят с копера и айра. И е много полезно, просто не знам. За мен е доста полезно. Копър. Като копър на тератор. Да. Между другото, съжалявам, че няма толкова време и клипче. Да, съжалявам много, че няма толкова време клипче, поне просто мен аз някакъв може да снимам. Да. Имах, но нещо не ми се снимаш просто, не ми се снимаш и затова. Тупо в тази версия, между другото, кола не дава никакво XP. Аз колко е рано? Мисля, че 5, супер, има 5 айрон, така. Не искам между другото, не искам и бузата да снимам, така че няма да пропускам. След този епизод може да направя още един, ще видим, както ви искам. Пишете долу в коментара да ви харесва поредичката и ако ви харесва, ще снимам, защото и на мен ми е доста интересно. Защото, както виждате, могат да се правят много неща. Ще правим тия алкима кълче, генератор за диаманти, така беше видно много интересно, ще видите по-нататък. Така. Трябва да се намерим. Там ще взема между другото измяват метеорити. Ето, сега тъкмо ще взема малко метеоритчета. Между другото имам минима. Защо не отнах? Извинете, че натискам escape, просто ми е близо. Наблизко ми е. Да. Тук това е метеорит. Обаче аз няма се приближавам много към него. То не е, че нещо ще стане, ама няма се приближавам. Между другото, мисля, че сега ще ви покажа нещо, което мисля, че е така. Не съм много сигурен. И пък това в един друг мод беше. Не си спомням хора, не си спомням. Така. Ще изкопаем. Такива. И ще го изкопаем и тук. Ето така. Много ми е забавен тази много ми е забавен тикет. Между другото, не се колко. Обаче много бавно става така. Сега колко има? 36, супер. 37, да. Колко е MC това? Ето, добре. Между другото ще направим такова за MC такова нещо. Или повече. Чакайте, не извинете. Или повече, там. Ето, 30 някакъв таблет. Дали сер. Какво направихме? Как мога да видя? Ето. Ти се изисква да... Това ще се изисква да ходим в недера, което ще бъде хубаво, защото просто ще бъде хубаво. Така, ще правим там... много ще бъде забавно хора, може. Искам да видя тук, искам да видя едно нещо, което мисля, че ще го има, ама май беше друг мод, не съм много сигурен, сега затова и ще проверим. Вижте залезът само, вижте колко е красиво. Обаче аз ако мога да се кача, да. Вижте колко е красиво. Не, всъщност не е така, както аз съм мисля. Тук долу метеорит ли е само или лава? Да, лава. Добре, мисля.